Здравейте, скъпи телевизионни приятели! Днешният ден бих определила като прекрасен. Причината е, че 40 минути от него са за Балкан фолк. Време, в което ще можем да се почувстваме различно, извън рамките на ежедневието и на рутината. Ще има музика, песни и танци, ще има усмивки и много добри послания. Ще се издигнем над всекидневното, за да се реем в пъстрия свят на народното творчество. Споделете тези 40 минути с нашия екип и ги превърнете в красиво изживяване. Ще го маркирам предварително с музикални штрихи. Ето кратки извадки от предстоящото днес. Балкан фолк ще открият девойките и младежите от танцов състав Българче към Народно читалище Труд и постоянство 1901 село Челопеч. След тях очаквайте песни от изворния фолклор на Благоевградския край. Ще пеят певиците от женска певческа група на Високо към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий 1926 село Сатовча. Днес в Балкан фолк време и телевизионна изява ще има и за танцьорките от групата за народни хора Доброшин към Народно читалище Пробуда 1926 село Добрич, община Димитровград. Отново от изворния фолклор ще бъдат и песните на фолклорната група към Народно читалище Пробуда 1910 село Странско, община Димитровград. За това издание на предаването нашия план включва и две изпълнения на фолклорна група Сладък Кладенец към пенсионерски клуб Сладък Кладенец, град Гълъбово. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията Песен на месец май. Вече видяхме какво предстои днес. Хайде сега да започваме с първите изпълнения. Този брой на Балкан фолк ще открият с танц едни от дългогодишните участници в музикални празници Еврофолк. Това са представителите на танцов състав Българче към Народно читалище Труд и постоянство от Софийското село Челопеч. Ще ги видим на сцената в амфитеатъра на Стария Несебър. Thank you.
Видяхте запис от конкурсната програма на 11-я европейски шампионат Еврофолк. Сега продължаваме напред. Следващото ни предложение е да чуем няколко песни от репертуара на един уникален състав. Женска певческа група на Високо от Благоевградското село Сатовча. Ръководител на формацията е Мария Чобанова. Ще видите певиците от Сатовча на сцената на 9-я световен шампионат по фолклор в Поморие. Среща отново тук на дните на световния шампионат по фолклор. След няколко години се срещаме отново, затова първо ще ви попитам как сте. Добре сме и ви благодарим и за поканата и за това участие. Да разясните спецификата на вашето пеене. Нашето пеене е уникално. Състои се от 8 до 9 и до 10 жени. Като едната група с водачката и две влачачки. След това са две викачки и три пак с една вика такова първи и влачени. Първата група като запее и веднага застъпва втората група. Между тие двете групи почваме ние викачките. И това по-специално, че като запееви първата група, ни хващаме нейния тон. Влаченето на тази група и аз влача на жената, де е в един тон. Песните само от вашето село ли са или и от района? Как ги събирате и съхранявате? Песните са от нашето село, от сатовческото си пеене и песните ни са сезонни. През време на сеяни на жито, през време на сеяни на царевица, при окупаване, па други песни, жатварски песни, песен при окупаване на растенията и пролетна песен «Роса, роси, трева никни, хей, горо, зелена». Тя на пролета са пее най-много. И така.
благодаря ви много за това, че сте тук. Облечени сте вероятно с автентични носи, както може да се забележи от кога датират те. Само няколко думи за тях да кажете. Ами, аз моята престилка може да има и 100 години на моята свикърва, а от нейната свикърва. Така че сега я носим от много години. Благодаря ви. Имайте още много успехи и до нови срещи. Море като мисле слънцето надига, като мисле слънцето надига, море къде мислиш, янки ли да ми вървиш, къде мислиш, янки ли да ми вървиш? Мори койша ти е верната дружина, койша ти е верната дружина. Майко, не напитай за верна дружина, не напитай за верна дружина. Майко, браня коня, верна ми дружина, браня коня, верна ми дружина. Майко, след песните на певиците от Сатовча, сега продължаваме с танца от репертуара на групата за народни хора Добрушин. Съставът е от Димитровградското село Добрич, ръководи се от Мариета Делчева. Днес ще видим танцьорките от Добрич на сцената на 16-я Черноморски събор Еврофолк в Китен. Дами и господа, гледайте ги! Почекай да ти реча два збора, ти гиди моме у
Отново от Димитроградския край, но този път от село Странско са и следващите участници днес. Те се занимават основно с издирване, съхраняване и разпространяване на местния изворен фолклор. Ръководител на певиците е госпожа Славка Генова. Съставът е сред традиционните участници в музикални празници Еврофолк. Една от последните им изяви е в 16-то издание на Черноморски събор Еврофолк, по време на който екипът ни засне изпълненията им на морската сцена в град Царево. Добрика, добрика, един си на мама. Един си на мама, печовя на тяйна. Прагнал тя, добрика, на сам день.
как се чувствахте на тази сцена? На сцената беше прекрасно. За първи път сме на тази сцена. Миналата година бяхме на читалището. Благодарим за добрата организация, нали, която сте създали при посрещането и сега при проявата на изявата. Нека да разкажем за състава. От кога датира той? Какви са традициите? Ами състава, той има над 70 годишна история. Всяка година, нали, то се менят хората и не остаряват. Подмладяваме състава с други. Тая година бяхме в по-намален състав. Създаваме си всички традиции и обичаи, като започнем от новогодишните, от Бабен ден, Иванов ден, Богоявление, водиците там, което свързваме, правиме горите. Това са, някъде им казват, оратници. Нас са сирни заговезни, великденските празници, вече когато хората не се играят, и тази вечер това, което ние се представихме с Добрика-Добрика, Стоян Илчица думаше и великденското хоро, Девер Буля дума, това са пролетните песни, а утре вечер на Китен ще се представим с други песни. Защо Странско? Откъде си носи името? Ами, на времето то е, нашето село е предошло от Кукуш и като горбечи, горбетето, и по-късно вече от 907 година датира като село Странско. Странство, странстващи хора, Странско. Димитровградска община сме, на времето сме били област Стара Загора, в последствие сме вече към Хасково. За кой път съставът участва в Черноморски събор Еврофолк? Може би за пети път вече участваме. Или сме на Приморско, на Китен, на Царево. Но на тази сцена, тази вечер за първи път. Благодаря ви, до нови срещи, живи и здрави бъдете. Благодарим и на вас и за добрата организация. Продължайте все така. И ние да ви подкрепяме с нашите изявления, песни, обичаи, традиции. Благодарим ви, до нови срещи. Разболяла се Иринка, Жа!
Участие в този брой на Балкан Фолк ще имат и представителите на фолклорна група Сладък кладенец от Гълъбово. Ръководител на певческия състав е госпожа Иванка Милчева. В следващите минути ще видите и един от новите записи на Сладък кладенец от сцената на 9-я световен шампионат по фолклор в Поморие. Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Е, приятели, стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни през месец май. Гледайте и слушайте внимателно.
момче ти е, а бревилеле момче ти е, а бревилеле момче ти е, а бревилеле момче ти е. А бревилеле момче ти е, що стоите леле да гледате, а бревилеле момче ти е, що стоите леле да гледате. Та сам наделеле не жените, но ли ефтиния умомите, та сам наделеле не жените, но ли ефтиния умомите. А бревилеле, а бревилеле момче ти е, що стоите леле да гледате, а бревилеле, а бревилеле момче ти е, що. Сега е време да си кажем довиждане. Преди това ще ви припомня, че може да гласувате за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк, или в интернет да се свържете с нас. Адресът ни там е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.